улица не е правена поне 30 години. Поне 30, може и повече. И сега за първи път вече е асфалтирана нацяло и наистина една нормална, прилична улица. Вие сами виждате, че в този вид са наистина добра. Ами, да ви кажа, преди 25 години сме дошли тук. Беше много лошо. Камъни, постоянно при дъждове тук влечеше, коловози ставаха, затъвахме с коли, пеш. Лошо беше. Туристите даже се оплакваха какъв е този град, нали, с такава инфраструктура, туристическа зона, а сега просто думи нямам. И стълби и всичко стана много хубаво.